тях, да. Можете? Отивам при тях. Много се хубаво. Ние веднъж... Отидете при тях, да, отидете при тях. Къде да се насочим? Така. Много се радвам, че точно вие сте. Ще може ли да пиздеш микрофон, Миличка? Много ти благодаря. Какво ще кажете за нашите изненади? Ние знаем няколко стъпки с тях. Нямам думи. Искам да покажа това, което знаете. Нямам думи, заслужаваш си. Има хора, които дори на погребението ще са по-пластични от мен. Искам обаче да покажа си. Винаги изтъквате вие вашите недостатъци. Искам да покажете все пак това, което... Ще изтанцуваш ли нещо с балета? Не. Няма да го направиш. Защо трябва грозни гледки при положение, че всичко в момента е толкова... Добре, с една дума, какво мислите за нашата изненада? И това, което ние мислим, го е казал много отдавна един италиански ли беше водещия, който каже, че се чувства като дете в сладкарски магазин. Да. А вие, момичета, какво ще кажете за нашата изненада? Това е Кети, подавам ти на теб микрофона. Какво мислите за Иван? Какво мислите за нашите гости? Ами аз много ги харесвам, и двамата. Да, и ние. Може би най-много... Хубаво е да говориш на микрофона. Най-много ми харесва това, че искрено се забавляват. Забавлявате ли се искрено? Да. Аз смятам, че са големи симпатяги и че правят нещо много интересно. Аз той не е толкова. Да. Аз съм Камелия и смятам, че те са страхотни и много добре си водят шоуто. Да. Четвъртото момиче. Аз съм Андрей. Смятам, че това е просто символ на мъжко съвършенство. Аз съм Гери и смятам, че са най-готините водещи. Най-готините. Аз съм Силвия и смятам, че те са... Супер! Аз съм Яница. Аз съм Иван и се притеснявам. Смятам, че те са едни готини момчета, които правят едно страхотно предаване. Бяхме заедно на обена и един път... Страшно интересно, което няма много само в себе си. И са страхотни танцори. Да. Ето, помняте, Андрей. Аз съм Мария и смятам, че са много сладки и двамата. Много ми харесват. А ние за това трябва ли си платиме за тази реклама след това? Аз съм Зари и мисля, че са адски непринудени и се държат естествено пред камера и това ми харесва. Да. И зад камера. Да. Аз съм Станислава и мисля, че те са много добър тандем. И го доказват с всяко едно от тяхно предаване. Това е. Ето, това бяха момичетата. Това мислят те за вас. Нали няма да си ходите докато свърши записа нещо? Мили момичета, страшно ви благодаря, че бяхте в тяхната изненада. Сигурно съм, че ще ги направите щастливи. А сега ще ви помоля да ги изведете в гримьорната, за да ги преоблечете. Айде, заедно към гримьорната. Айде, тръгваме. Напълно готови са? Да, напълно готови са. Ще броим до 3. Боби, спри, моля те. Посрещни ги. Ще броим до 3, те ще излезат тук при нас. Така, 1, 2, 3. Вау! Гръмна! Да. Иван, фурата ти къде е? Няма я, забравих я в гримьорната, но пък чехлите са ми тук. Добре ли се справи? Ей, добре ли си как да си изрежеш ногти? Само на котрето не съм го изрязал, но той е скрито, така не че не се вижда. Не, ние видяхме и затова тия чехли. Иначе имаше друг модел, който показваше и котрето, да. Истината е, че нямам котре, имам по 4 пъти. Добре. Гого, ще те помоля да премахне завеса. Вие елате така, заповядай. За малко ще ви лиша от компанията на момичетата. Да, беше хубаво. Да, елате. Хубавите неща свършват бързо. Да. Готови ли сте? Да. И така, огледалото е ваше, моля, обърнете се. Ето го батко, бе! Бате! Добре. Добре. Освен това получаваш подаръци и двамата получавате подаръци. Това са комплект козметика. Благодаря ви. Благодаря. Да се грижите за косата си, да? Не, наистина, на такива... Не, че имаш нужда. Да, не. Да, какво искаш да кажеш? Кажи На сега такива това, несъразмерни уроди като нас, това е наистина много, което постигнати. Добре сте се справили. Да. Момичетата им даваха награди, ние не ги целунахме. Дай тебе поне ти. Може ли и аз? Може ли пак?
С чувство, да. Айде. Добре, добре. Беше хубаво. Ето това е. Боби, ме, що не ме целуна, бе? Не, Урт, не. Ще му паднат очилата, бе, Боби. Не дай така. Айде сега да минем напред, да кажем финалните думи. Стоп! Мога ли аз да започна? Не, може. Дойде времето да се разделим до следващата седмица. Събота. Ти не можеш да четеш, бе. На BTV. Тук съм аз. Тук съм аз. А нас ни очаквайте отново, за да ви срещнем с още интересни хора и теми от тяхното, нашето и вашето ежедневие. Конкуренцията в живота е неизбежна, но има 3 сигурни средства, с които да й устоите. И това са непринуденото и естествено поведение, усмивката и лоялността. Лоялността, да. Сега накрая, чао, чао. И така, чао. До следващата събота. Това беше всичко от мен, Радост, и от целия екип на Огледала. До следващия път.